И здравейте хора, аз съм Ретигъл БГ и днес, както виждате, това е втори епизод на ТФС. Ламбаги 134. Да, и ще направим клипче как се возим в тия колички. Може малко килове, да я знам. Количката се спамва ето така. Удивителна кар. Хо-хо-хо. Аре да ги разбием. Спарта! Чай малко. Помежду другото, аз се върта само в кръг. Ами то и аз така. Ето как иначе? Добре, а що нямам тази жълта лента, бе? Не ти трябва, защото ще изпречиш мапа. Искам да го заснема на клип. Охо, Как изпречиш мапа ли? да. То, цъфнах някакъв. Оу, аз не бих крит на някакъв. Ех, то скалата. Аз че имам се регна. Аз съм 245 хилт. Аз съм се регнал бая. 300. Чай малко, че не мога да карам още тази кола, бе. Да бе, но... Ой, дойде Чай, но- това. Но... Виж кой дойде, бе. Виж, дойде някакъв снайпер. Сега ще дойда му кажа аз на него. Убий го, защото той ме преследва. Чай, че не мога, бе. Как минах през него, бе? Чакай малко. Запред тази Аз бръкна. така му си пуснах буст да го строшам. Шибнал го яката. Да знаеш, ако видиш един червен спай, не е червен. Окей. Защото се промени. Яу. Брат, много ме кефи да си цъкам с количката. Тук има много гадове. Аз един гад иска да го строша. Не! Ай, Умрях. аз го избутах вътре. Аз умрях. Опа. Опа, верно има много гад, верно. Добре, аз не съм го. Как се забавя. Добре, веднага влезах и съм много. 80, 70, 60. Умрях. Колко кил съм направил? 53 кила, найс. Аз ли? 12 хиляди демидж, откъде бе, нали беше 12 хиляди? 50 кила аз оп. съм направил. От третото място, гледай къде отидох. Ти си направил 107 кила. Верно ли? Да. Колко съм гледал тогава. Някакъв. И си на второ място. Първият е с 235 кила. Не бе, Брат, знаеш какво е якото? ела пребием те машините, бе. Ще направиха машини са. Какви Аз машини? набих 2 крита. И го убих. Спорта! Не оцелих точно машина. Финишо. Чакай, аз ще стана снайпера. Аз съм... чакай, аз ще стана снайпер. Искаш ли те? Пяу. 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 Убих машинката. Аре, аз такова. Аз обаче ще ходя малко горе за кило. Аз съм точно при тебе. Аз искам заедно да им пуска, защото не... Ти знаеш, че всички са долу и ние може да си ги къртиме. Аре, най-отгоре и ги къртиме. Аз че имам най-отгоре и почвам ги кърта. Да, бати озвучението. Пиу! Не пил. Пау! Пау! Чакай. Тук аз ще седа и ще ги кърта. Как не те оцелих, бе? Къва! Убих един. Асистенция по-точно. Убих един. Аз не мога да бия. Нещо... Отгоре ли? Не, мога отгоре, но нещо съм се разконцентрирал. Чай, стой! Брат, ние с тия колички как няма се... Добре, набих Ти горе ли си? Да, съм горе, прикъс. Не, това не е. Абе, някакъв прави машина. Не! Паднах. Някакъв Виж къде прави. съм, виж къде съм! Не мога, защото аз умрях някакъв направи. Къде е машинка? Чакай, стой малко. Някакъв син! Има спай. Да, видял го. Аре, Сега ще му лепна една кофичка пикня. уби го. Стил, бе. Да, бе, ето го. Бе. Ела ти лепна една кофа пикня, бе.
Гледай го, те са двама! Не е само един. Един е... Тъй си поминал. Аре бе, искам... Аре отивай горе. Втората машина, братле. Има машина такова. Лъдняк, как не стана. Бати ми урбано. Има някаква машина, Криска, че ни попречи. Стой, сега ще килна един след рис. Ела по-насам. Това беше най-шибаният кил, който може да съществува някой. Виж, просто трябва го виж на... Клипа към... Да. Не, аре бе, кой ме бутна? Убих На един 9 спай. На 9 хил, брат. Чуш се бъли спай, ма няма бъл. О, не, някой ме видя. Някой ме уби. Идиот. Те разбраха коя е моята самоличност. Найс. Добре, не е найс, защото съм на 7 хил. Спай? Не, той не е спай. Аз бях на 5. Аз бях на 1 и се спасих. Аз на минус 20. Да. Да, бях на минус 100 и не знам си колко. И умрях и се съживих. О, 5 хелт съм пак. Аз ще ги цел безмерник. Безмерник ли ще цъкаш? Не, също не няма. Има един... добре, безмерник ще са. Защото смерника ми е много бавно. Те много рънват тея. Критика, всъщност ще съм смерник. Айде, килна го вече един. Чакай, знаеш какво? Я ме пази. Аз искам, нали, малко да подсъкам безмерник. То е спай май. Кой бе? Един скаут. Очилата за пироманска визия. Очилата на Пайро. Брат, ама... Пайровижена. Истински ли си? Да, Пайровижена. Защото има и служи го, брат, така ще виж спайно. К. Да, и мина денох кофичката. На мене. Чай Ксавия. Батики във въздуха го уби. Брат, просто много се кефа за Пайровижена. Как Пайровижена. нямам един iPhone. Лизейжа. Трябваше да се трия. Брат, виж ми очите, сега са сиви. Преди ми бяха черни, сега сиви. I'm coming! Пупиман. Тук има някакъв пупиман. I'm coming! Пупимен. Брат, тя тук Добре. ги разкъти, бе. Че малко Крис. Spy yes. Не знам пилчила колко са Pyrovision, не мога. Нека пробваме. Колко килове? Вече имам 66. Абе. Не ме съдете, не съм добър много на тая игра. И да, мисля, това бъде за това клипче. Няма какво още. Беше само за количката. И довиждаме от мен. Тук съм. Окей. Аз спирам клипа. Око? Ара, чао.